Уеб-дизайнер изобрети машина за производство на кълнове. Людмил Егов работи от 4 години по усъвършенстване на технологията за отглеждане на жива храна в домашни условия. По думите му, с едва 4-5 лева на месец, тричленно семейство може да има всеки ден прясна салата на масата си. Людмил Егов е компютърен специалист от София, живеел е 8 години в Канада. След унищожителна стихия разбрал колко е зависим човек от цивилизацията. Затова решил да се върне назад към природата и към родината. Сега семейството живее в малка къща край Арбанаси. Почти не пазаруват, сами приготвят храната и си набавят всичко необходимо от земята. За пръв път разбрах, че това е нещо много мощно като храна. Всъщност това е една жива храна, пълна с витамини, с минерали. За да имат винаги прясна и полезна храна, Людмил изобретил дори мини ферма за кълнове. Тя се зарежда с различни семена, които покълват само за няколко дни. Тя харчи под 1 лев ток на месец с слънчоглед за 3 лева от пазара. И членно семейство яде прясна салата 1 месец. Машината създава необходимите условия за развитие на растенията. Периодично вкарва кислород, охлажда и полива семената. Най-голямото предизвикателство при изработването на прототипа се оказала електрониката, която създава микросреда, наподобяваща растежа на кълновете в почвата. Хората не осъзнават, но аз съм виждал на кирилянови фотографии заснето, как растение, когато го откъснеш, нали, тоя аурата му се вижда заснета с силно биополе. 2 часа по-късно биополето е вече 1/3 спаднало. След още 2 часа то е на 50% спаднало. Докато тук имате възможност да се храните с жива храна. Сега Людмил майстори машини за отглеждане на кълнове за близки и приятели. Направил опит да произвежда изобретението си в повече бройки, но по думите му държавата няма механизъм, с който да стимулира създателите на нови идеи и технологии.